Йоу! Коста хора, как сте видели, днеска правим 24-ка фаст. Като този клип ще бъде 2 дни. Този, който в момента фаствам и съответно следващия, който ще е Full Day of Eating и реално епизод 1 на поредицата във форма за баба. Вчера последното ми хранене беше в 9:10, като тук ще оставя снимка колко килограма бях тази сутрин, когато се изтеглих, и съответно вечера, когато хапвам, ще ви покажа колко килограма съм смъкнал за 24 часа. Фастинга не е за отслабване, само да ви кажа, това е инструмент, който реших да приложа в момента след празниците, малко да се пречита, как се казва. Да, в момента вече съм почти 16 часа. 16 часа съм почти в момента и реално от тук става магията. От тук вече става магията. Аз се разбрах, че лично малко ми беше, да знам, странно пихено кафе, чисто еспресо. Сега въпросът е, че като се прибера, ще има малко задачки, като се прибера, аз съм свикнал да ям. Свикнал съм просто да ям. Сега се прибера. Ще го правим, ще направя също една силова тренировка. И вече да, просто ще ги бутаме до 9:10. До 9:10 ще го бутаме. Ще се справим. Ще ви държа в течение, имам малко някакви работи за училище да приготвям. Така че да, надявам се клипа да ви изкефи. Пак казвам, това ще са 2 дни. Единият ще е той, който фаствам, и другия ще е Full Day of Eating, нормален Full Day of Eating във форма за баба, плюс че ще ви покажа как изглеждам. Така че да, stay tuned и thank you. Реално схемата каква е, че въпросът е на мен, дори да не ми се еде, аз точно по това време съм свикнал да ям. Човек, е супер странното. И супер странното ще ги издържа реално. В момента оставих си колата на майстор днеска и до фитнес навсякъде ще вървя пеша, така че времето ще минава. Ще минава времето, сега просто какво? Имам да уча по кола, имам да уча за класно по математиката и че ще са в полза от това, че фаствам в момента, тъй като фастинга има много ползи. Наистина много ползи. Една от тях е, че просто когато тялото не, как да го кажа, не се занимава с това да обработва храна, е по-фокусирано. Тъй че аз в момента малко ще се чуна и да, ще почита малко книжка. И ще го издържим. Реално ще го издържа. Казал съм си на тренировка, ще отида, ще си направя нещата. Ще направя нещата както са. Така че да, между другото. Ще въдържа в течение, обаче е важно, че поках. Дисциплината е това. Дисциплината просто до мен са кознаците, оттатък е пълно с яйца, сладки неща, кешта, но няма се подам просто. Как си днеска ще ги издържа тези 24 часа. И да, хора. Надявам се да ви хареса това, което правя. Ако е така наистина, ударете по едно палче. Тъй като наистина ме подкрепяте да продължавам да правя това цялото нещо. Така че да, без повече се обяснявам, държа в течение. Опа, пичове, забрах малко да снимам. Но в момента снимам хем за YouTube, хем за TikTok и малко да. Сега бях в магазина да си взема костен бульон, с който реално ще се прекъсна фаста и отделно ще си направя, не ще си направя, и ще хапна белтъци, тъй че да. Общо взето движим, направих тренировката между другото. Не усещам глад, което е странното. Усещам се някак по-бистър, смахан много по-окей. Със сигурност тия, които знаят за ползите от фастинга, в момента съм в кетоза, така наречения процес. И автофагията буквално се усещам, че мога да издържа дори до утре да направя 36 часа. Но да го оставя за друг път. За първи път правя толкова дълго гладуване, максимум съм стигал до 18 часа, нещо в този род. Да, държа в течение какво става, сега се прибирам. Нямам кола между другото, пак е в сервис за голфа, брат. Прибирам се, ще свърша малко работа. Каквото имам. И да, 9:10 ще хапваме. И ще покажа колко съм свалил реално. И така, аз между другото погледнах прогледалото в фитнеса. Бая съм дръпнал. Поне килограми ние ще трябвам гликоген. Ще видим. Схвърлен. Така, ще видим. Окей, пичове. Айде. 9:10.
успяхме 24-ка да издържим. В момента си топля костния балон. Та, с кантара стана малък фейл. И то е, че моя хубавия кантар нещо ще ме гаври. Или аз нищо не направих от хората, но това, което се случи, е, че аз съм малко напомпен и му показва в момента 68,3, което е теглото ми реално не е това, което трябва да бъде. Та ще видя сега като хапна, от друга страна да видим как ще е. Да, важното е за мен килата, това как изглеждам реално в гледалото, защото аз реално в гледалото изглеждам много по-добре в сравнение с сутринта. Че е хубаво да сложа кадри, обаче кой да се сети. Но, хапвам се и утре сутринта ще видим кантарчето. Така, за тези, които се чуят кушиям, костния балон с белтъци. 5-6 белтъка ще изям. И ако съм после нещо голен, ще видя. Ще къпна няколко месеца, guess. Но да, тънки хора. Ето го и цялото. Костния балон, белтъци и добавки. Не знам, зверски гладен съм. Извинявай, че го разпълна това, обаче закусвам си такъв салата на даскал. Закускава, ечица, взимя салата на морковче. Ще ми иска да ще тренирам нещо да гледам или двете. Но да, за сега съм надаскал. Учат на как да изкарваме пари, да се справим в живота на миг. И обзето така хора. Аз ще капвам, защото съм наистина много гладен и оставам. Направих си обядчето. Тук имам 3 цели яйца, белтъци и тук имам морковчета и кисела крастачка. Ще ме запомните с тези морковчета. Между другото, само аз искам да ви питам дали само аз съм така. В момента гледам клипче на Георги Шишков от преди 3 години. Аз съм го гледал тогава преди 3 години. И реално сега просто докато си правих да обядвам, се сетих точно за това видео и си го пуснах. И реално мисълта ми е само аз ли съм така да гледам няколко неща по няколко пъти, които вече съм гледал. Да, схванах ти какво иска да му кажа. Да, чуя, хапвам се, защото съм гладен. 2 часа и 5 минути. Let's go! Тук имаме предтренировъчна хапванка. Тук имам овесени трици с протеин, ванилика и какао, обаче малко ги филнах, тъй като станаха малко рядки, понеже добавих протеина директно вътре, трябва да си го направя отделно да си го изсипя. Но се тая, имам кафенце, водичка и отивам да бягам след малко. По изражението ми се личи, че не съм ходил на фитнес. Сега да бягам, брат, защото се чувствам по-доволен след като съм бягал, защото е по-извън комфортната ми зона. Така че да, хора. Изморих се. Опа, пече. Аз малко заправих да запиша този влог. Реално, който беше фаста, плюс следващия ден от фаста, в който реално беше нормален ден с мои хранения, в който щях да ви покажа и как изглеждам реално и да е епизод нова форма забава. Но нещата малко се промениха, т.е. какво се промени, че аз въобще забравих, че съм го снимал този клип. Само днес си отварям такъв галерията и виждам клиповете от деня. И е малко недовършено, но сега го довършвам. Днес е 18. Едно по 8, 9. 9 е на завършък. Така. Завършваме го. Какво правя в момента? Аз съм тук малко в гората с тайфата, с кучетата. Да, разхождам се общо взето. Разхождам се. Друго какво ще я казвам? Да, реално в момента ще позирам в гората. Ще накарам мама да ме снима, защото вчера тренахме с бараш, обаче не искам да се снимам на помпен. Реално искам да ви покажа как изглеждам нормално, без светлина, само реално слънцето, без светлина, без нищото, така. Ще позирам в гората, примерно, ама и сега след малко. Тогава пичове, в момента съм 67, да го сложим, 67 кг, да. Ще сложа снимки тук и тук, как съм изглеждал преди, т.е. не преди. Преди точно един месец с Бараш снимахме видеото, което е в неговия канал, където говорих и за нумерология и така нататък. Там позирахме, правихме някакъв кратък ползинг, но ще сложа снимки. Там бях на креатин, бях значително помазанчък. Сега съм спрял креатина и малко съм урелефил, понеже да скрия слънцето. Почнах да правя повече кардио, да бягам и така нататък. Така, мисля да не се обяснявам много. Просто аз тук ще се чуна малко, ще си повървя, защото е мега брутално. И да, пиче, ще ви покажа снимки как позирам после.
в гората, брат. Мале, хората ако ме видят, човек. Let's go. Човек, вижте го е. Вижте го просто, колко е красиво всичко. Нямам да ме. Че, обещах ви ползинг. Ето ползинг в средата на гората. Ще позираме. Направо, просто се обличам, въобще няма какво да стане. Ево. На слънцето, да видим как изглежда. Между другото малко ми блести. Надявам се, има чувате добре. Няма да ударям някакви ползи, просто защото ми е малко кринч. Ето тук съм в гръб. В профил. В момента съм 67 кг след фаста. Бях 66,6, обаче малко върнах, нали, вода и така нататък, без да се обяснявам много. Те ще ударя лад с прецел, вчера с Баруш правихме гръб, много яко се получи. И ще оставя реално линк към това, ако мога. Към клипа, ако YouTube ми даде. Ако YouTube ми разреши. Реално да. Оп. И това е, не искам повече да се стягам, защото просто ми е кринч малко. Ама да. Това е формата към момента, като както казах по-рано, ще оставя снимки от ляво и от дясно, точно от преди месец да видите формата как ми е била. Да, хора, аз в момента се оставам тук на гледката, да се насладя на хубавото време и благодаря, ако сте останали до тази част на клипа, може да харесате, да се абонирате, защото наистина така ме подкрепяте супер много да продължавам да правя цялото това нещо. Благодаря ви, хора, и се виждаме.